Здравей, би ли се представила? Здравейте, аз съм Боряна Назарова, помощник-организатор на тази годишния конкурс Царица Роза 2013 година. Какво можеш да ни разкажеш повече за конкурса от тази година? От тази година община Казанлък патентова конкурсът Царица Роза. Също така в сила влиза и регламент, критерии, по които момичетата ще бъдат филтрирани, само най-достойните момичета за титлата царица ще достигнат до финалния конкурс. Можеш ли да ни кажеш малко повече за тези критерии? Освен външност и физически данни, които по принцип са природна даденост, ние ще видим и момичето какъв интелект и характер е придобил с времето. Тоест, ние няма да гледаме само красотата на едно момиче, ние ще гледаме нейното поведение, нейната комуникативност, нейния артистизъм даже на сцената. В колко тура ще се проведе конкурсът? В 3 тура. Първият тур ще бъде с малки черни рокли, вторият тур ще бъде с концепция от тракийки в долината на розата, където момичета ще бъдат с тракийски роби, в ръцете си ще държат кошници с рози и нататък вече минаваме към третия кръг, който го има всяка година, официалните бални рокли. Дрехите и облеклото, с което те ще бъдат облечени? За първия кръг на конкурса, за черните рокли, община Казанлък организира роклите, които също така ще станат подаръки за момичетата. Другото, което е, община Казанлък е направила поръчка за дрехите преди конкурса, които ще бъдат дадени на момичетата. Изготвихме визия за момичетата. Първите 15 дни преди конкурса ние ще събираме за репетиции, ще ходим на уроци за вървене, за етикеция и по този начин всички момичета ще бъдат като един екип. Вече имиджа на конкурс седи примерно както е за Мис България, когато всички момичета са еднакво облечени, когато излязат на улицата, хората на града ще видят, това са нашите царици и ще имат един шанс да ги видят отблизо, ще могат да ги видят на улицата, тяхното поведение в обществото, а не само единия част на сцената, когато се качат. Кога ще се проведе конкурсът тази година? Тази година конкурсът ще се проведе на 10 май, понеже празника на розата започва от 10 май и приключва на 24 юни. Царицата ще бъде избрана в Дома на културата, след което веднага ще бъде коронясна и от момента, в който тя бъде коронясна, става живия символ на града ни и ще трябва да присъства на всяко едно културно събитие в календара за празника на розата. След това не само в тях, като цяло в културните събития на града в рамките на една година. Освен титлата, която царицата новата ще получи, какво друго ще получи тя? Царицата получава екскурзия в Япония, спонсорски награди има осигурени не само за царицата и подгласничките, за всяко едно от момичета. Другото, което е, дори след като избираме една царица, другите всичките момичета не трябва да се разочароват, защото за тях все още остава шанса да се включат в конкурса Царица на долината на розите. Добре, благодаря много за това интервю. Моля.